Детска градина в Гоце Делчев осинови Щъркелово гнездо. Двойката Щъркели, Константин и Елена, гнездящи в село Баничан, ще бъдат обгрижвани от децата и родителите им. А камера за видеонаблюдение следи живота на белия Щъркел в едно от седемте гнезда в селото. Белият Щъркел е символ на Баничан. От години двойка Щъркели там е под постоянно видеонаблюдение. Преди дни се излюпват две малки, а всеки момент се очаква на бял свят да се появи и третото Щъркелче. За орнитолозите в района запазването на вида е мисия. Имаме осиновено гнездо в град Гоце Делчев. Там положението е много сериозно, тъй като в самия град има само две Щъркелови гнезда и е изключително важно да се грижим за опазването на тези гнезда. Константин и Елена вече ще са грижа и на децата от детската градина, които стават техни осиновители. Много се развълнуваха, задаваха въпроси какво трябва да правим с него, как трябва да се грижим за него. Като обяснявахме в същото време, че трябва да го наблюдаваме, ако има проблеми с гнездото, трябва да му помагаме. Децата се готвят от няколко дни за новата си роля на осиновители на Щъркелово гнездо, част от кампанията на Българското дружество за защита на птиците.